деца, днес цялата страна се опитва, те попадат на следваща за пътна безопасност на ООН Република България на тема Децата и безопасността на движението по пътищата, 4 и 10 май, с официално лого Спаси живота на децата. Тя е посветена на децата безопасност на пъти и ще се открие и проведе в патронажа на министъра на вътрешните работи и председателя на Държавната агенция за закрила на детето. За целта са изработени национална програма, визитна картичка на седмицата за деца и за възрастни, клип за детската пътна безопасност, декларация на децата за безопасност на движението на пътищата, разпространена от ООН. Тематичната седмица ще се обслужат тържествени ликови, храмовете на различните заведения за здраве на децата, участници в пътното движение, ще се разпространят стикери с визитната картичка в градския транспорт, каквито учените би трябвало да са получили. Във втория ден от седмицата ще се проведат беседи в начален етап в училищата от страната с участието на служители на пътна полиция, съгласувано с регионалната инспектората по образованието, и чрез училищата ще продължи разпространението на визитната картичка за деца. На 6 май ще бъдат проведени специализирани полицейски операции по метода широкообхватен контрол за контрол над използването на обезопасителни системи за деца, обезопасителни колани, защитни каски и проверка за правоспособността на водачите на МПС. В този ден ще започне и разпространението на визитната картичка за възрастни от децата доброволци след съгласуване с родителите. Четвъртия ден от седмицата, 7 май, ще се проведат родителски срещи с участие на представители на институциите на териториално ниво за представяне на инициативите на третата глобална седмица за пътна безопасност и ще продължи разпространението на визитната картичка за възрастни деца. На 8 май в 12 часа сирени в цялата страна ще бъдат пуснати в памет на децата, загинали при пътно-транспортно произшествие. Ще се проведат тематични работни срещи, организирани от кметовете на общините с участието на представители на институциите на местно ниво и други заинтересовани страни, с цел генериране на мерки и действия за по-добра защита на децата на пътя. В събота на 9 май ще бъдат проведени забавни състезателни програми на централни места в областните ученически центрове по темата за безопасността на децата като участници в пътното движение. Финалът на седмицата, 10 май, е предвиден за изложение на обществени места на детски рисунки и или произведения на приложното изкуство на тема пътна безопасност. Защо е изключително важно активизирането на всички отговорни институции, както в тематичната седмица, така и всеки един ден от съвместната работа? Защото всеки ден повече от 500 деца губят живота си при пътно-транспортни произшествия в световен мащаб? Защото в България над 1000 деца ежегодно стават жертва на пътя, над 30 губят живота си, а над 100 остават с трайно увреждане. Чрез младши експерта по пътна безопасност в областна администрация Враза на Тори Другия, до вас са изпратени материали за тематичната седмица, на които той в момента ще направи коментар, след което ще ви бъде предоставена думата да кажете на институционално ниво какво ще се случи и какви мероприятия предлагате във връзка с тематичната седмица. Заповядайте, господин Другия. Материалите, които споменава госпожа Николова, са предназначени за разпространение. И те са следващи с програма с инициативи, свързани с реализирането на третата седмица за пътна безопасност на ООН, с официално лого Спаси живота на децата, визитната картичка на тематичната седмица, която виждате на екрана за мен, и декларацията на децата за пътна безопасност от ООН. Същите са изпратени на общини за създаване на организация за провеждане на мероприятия, свързани с тематичната седмица и разпространение на визитната картичка на обществени места и в местната мрежа. Посочените материали също са качени и могат да бъдат свалени на официалната страница на областната администрация,
на официалната страница на МВР, на Държавната агенция за закрила. Любовката беше тези материали да не се качва на 24 май и за това от днес са достъпни за. Благодаря. Ако искаш да се включи, за да може всичко да може да изваде на къде. Предлагам да започнем с регионалния инспекторат по образование и информация. Давам думата на госпожа Пламен Кралева. Здравейте. Инспекторат по образование и информация с голяма загриженост и приоритетна работа по пандемията за безопасност на движението. Съвсем наскоро при нас постъпи ангажимент от страна на Министерството на образованието. Във връзка с изпълнение на решение на Държавно общество на Трансплантационната комисия по проблемите за защита на движението, съгласно което ние следваше да съберем информация по един основен проблем, свързан с безопасността на движението и придвижването, най-вече при първокласниците. Една от целите на третата глобална седмица е именно да се направи един анализ за предприемите, свързани с придвижването на първокласниците. От страна на инспектората по образование за цялата наша област е представена такава справка за информация на присъстващите, като да предупредя, че общия брой първокласници, включени в инициативата безопасния път на първокласника, акцентът, която се постави през октомври и ноември месец, общият брой на първокласниците е 1582, които първокласниците са 52 училища. Това, което е притеснително за нашата област като цяло, свързано с безопасния съд на първокласника, е, че обобщените предложения от училищата са разглеждани съвместно с, само в две общини, съвместно с представителите на общините. Това са община Враца и община Козлодуй. В останалите общини информацията остава до ниво училище. Разбира се, страна на директорите и екипите в училищата са предприети съответните мерки. В 39 от всичко 52 училища, в които ученици на тази възраст, са проведени специални анкети. И трудностите, които се отчитат на регионално ниво, са свързани с следните аспекти. Няма тротуари навсякъде, повечето от тях са начупени, напукани, неравни или са блокирани от храсти, стълбове и дървета и паркирани в учебни, което пречи децата да имат добра видимост и да изпълняват така и това, което те са научили или информирано от тях като навици при придвижване. В по-големите населени места, където има светофари, се отчита, че червения сигнал на светофара е много дълъг или зеления сигнал за придвижване е недостатъчен за преминаване до края. Друга пречка за безпроблемното преминаване на децата е, че пешеходните пътеки около училищата са изтрити и не се поддържат. Отново се посочва факта, че има паркирани коли, храсти, дървета, които пречат на видимостта, където е така в
близост до пешеходните пътеки. Шофьорите, които преминават по край училищата и пътищата в близост до училищата, не се интересуват от хората, които пресичат. Не дават предимство на пешеходците, които пресичат, завиват без да дават предимство, карат много бързо, някои ускоряват, за да преминат по-бързо на светофара или да тръгнат предварително при този светофар. Други инициативи, които са свързани с безопасния път на първокласника, това са, че във всички, в 22 училища, в които има видеонаблюдяване, се е представен клип «Приказка за пътя». Това са 22 училища от нашата област. Целогодишно в училищата се работи по глобалните теми. Отивам сам на училище, отивам на училище с обществен транспорт. На пътя е опасно. Безопасно преминаване на пешеходците през кръстовища. Моя велосипед, етични взаимоотношения между участниците на движението и безопасност на движението за населените места. С подкрепата на инспектората по образование на два етапа, веднъж през месец октомври и ноември и сега през месец април за предстоящата, започващата от днес трета чатална седмица, е разработен график съвместно с представителите на пътна полиция и от мен започват съвместно обучение на учениците с представителите на пътна полиция в цялата област. Не говоря само за община Враца. Темите са децата и безопасността на движението по пътищата като най-обща тема. В всички училища от нашата област са изработени специални кътове или постери, които са свързани с темата глобална седмица за пътна безопасност на ОНЕ от наслова, както вече се спомена, спаси живота на децата. Една инициатива, която обобщава две международни изяви. Това е Международната карта за ходене на пеша през месеците април и май, нали, свързана с третата глобална седмица, във връзка с организирането на изгледи до красиви места в нашата област. Отново е обърнато внимание, преди всичко на безопасното придвижване до тези места. В почти всички училища се провеждат нагледни демонстрации в дворовете на училищата и там, където има специални учебни площадки по безопасност на движението за предпазването именно на децата от пътно-транспортни произшествия. От днес започва провеждането на информационни дни по безопасност на тема децата и безопасността на движението по пътищата. И разбира се, ще продължат и други инициативи. Очакваме до 20 май, съгласно информацията, която ни е изтъкнал директорите на училищата, да получим пълна информация от всички училища за това, какви инициативи са проведени през тази трета глобална седмица за безопасност на движението. Благодаря. Въпрос на госпожа Илина Нова, заместник областен управител. Искам да попитам, в резултат на тази анкета, вие сте направили обобщение на най-сериозните проблеми за безопасността на придвижването на ученици в първи клас в техните училища. Интересуваме дали ще планирате някакви препоръки или ще обобщите тези резултати и ще ги изпратите до съответните общини и училища, за да се вземат мерки. Тъй като наистина има сериозни проблеми, вече аз съм участвала, че с дъщеря си от това агитиране.
И смятам, че ако остане само така резултата при вас, анкета ще бъде самоцелна. И следва общината и училището да знаят какъв е конкретен резултатът и да се вземат мерки. Бихме могли на времето си спомням, че се ангажираха служители от училищата, които да подпомагат превеждането на децата по пешеходните пътеки, които са непосредствено близо до училищата. Сега такова нещо не виждам. Съгласно анкетирането, за което вече стана въпрос, която вие сте запозната и знаете, че анкетата се провежда в всяко едно от училищата и информацията от нея се предоставя в съответната община. И аз започнах с това, че имам проблем в организиране на дейностите и че само две от общините, пак в тази информация и Кутудуи, са така взели отношение във връзка с проблемите, т.е. разглеждани са резултатите от анкетите. Що се отнася до изпълнение на ангажиментите от страна на представители на училищата при преминаване на децата по пешеходните пътеки или извеждането им в близост от училище, този ангажимент сега не е отпаднал и във всички училища. Учениците, най-вече децата от първи четвърти клас, се подпомагат при преминаването, особено там, където е много интензивно движението, както например е движението при начално училището Франо Граджански и Иван Вазов и в основно училище Васил Левски също. Така че децата са подпомагани и то не само от служители, това са мои впечатления, преки информацията, която постъпва при нас. Що се отнася, отново се връщам към анкетата. Ние, разбира се, като институция, която координира дейностите на различни нива, поставяме въпроси за безопасност на движението, но действително нашият ангажимент е свързан с събиране на информация и предоставянето ѝ в Министерството на образованието по отношение на дейностите в училище и община. Благодаря ви. Зададем думата на общините. Община Враца. Аз първо искам да кажа, че глобалната седмица по пътна безопасност е нещо много хубаво, но по принцип по въпросите с културата за поведение на пътя и държавния път трябва да се работи цяла година, не само една седмица. И най-добрият начин е личното поведение, което много често община Враца апелира гражданите, че с лично поведение и да обичат това на децата, как да се държат на пътя и да има някаква култура на поведение, защото трябва да има курсите за поведение, културата, незаменими задачи. Конкретно за седмицата разпространили сме брошурата, която изпратихте. Тя ще бъде в всички троллейбуси и автобуси, които се виждат в градския разпространение цялата седмица. Маркировка в момента се обяснява цялото маркировка от града, като са училищата и училищата. И не става в бяло и червено. На 8 май по програмата е предвидено да се проведат тематични работни срещи от кметовете на общините. На 8 май, ще има и такава среща. На 10 май, 9 и 10 май са почивни. На 8 май се организира за сума на децата. Добър ден, искам да кажа. При нас също са разпространени материалите и брошурите за всички училища. Надявам се всичко да бъде вече по-спокойно, как да го кажа. Ще се проведат
мероприятия, в смисъл ще бъдат запознати хора от комисията, ще ходят по училищата, ще бъдат обяснявани на по-малките за материалите, също така ще бъде съобщено по кабелната телевизия, ще бъдат отбелязани в сайта на общината и това е важно. Аз смятам, че достатъчно на време разпространихме програмата и материалите, така че общинските комисии по безопасност на движението разследват тази програма и да направят тези работни срещи с институциите. Община Оряхово какво прави по въпрос? Това, което сме направили, имаме поръчени и монтирани вече четвърти знаци с само че парко друга схема в смисъл. Българската национална телевизия има една идея за монтажа на жилетен знакчик с изобразено дете с раничка на гърба. Наподобяваш знака внимание деца на пътя. Той е реклами, този пътен знак е монтиран в зоните, където преминават деца, там се упреснява пътна маркировка. Подготвят се и ще бъдат направени беседи съвместно с органите на полицията по места. Това е което мога да кажа на момента. Благодаря ви, представители на други общини. Община Пригодол. Значи ние включахме програмата, най-късно се запознахме и решихме да променим графика, който ни е даден. Днес в 9 часа проведохме нашата работна среща. Идеята беше да се срещат представители на всички институции, които заедно да планираме нещата на нашето общинско ниво. На тази работна среща приехме като директорите на училищата на детските градини. Всичките заявиха мероприятията, които ще се проведат през цялата седмица. Всеки ден имаме мероприятия в детска градина, в филиали, в училища, в Накрая на петъка, защото е сигурен, че ще се явят всичките, няма да бъде събрани, които са заявени, значи по-големи област раз може да го направят в събота и неделя, да ангажира деца, когато някак ще се случи, по другите общини може да не знаят. Те се говорят за тях. В петъка ще се проведе на общинско ниво среща с децата от интернатните групи, така ще говорим с учителите. И там ще вече има викторина, ще има състезание, ще има презентация, ще участваме и представител на полицията. Като на срещата с директорите сме раздали това, което ние сте ни изпратили. Освен това, ние сме си изработили наши брошури, раздали сме ги. Декларацията на... Да, те са ваши, но ние наши сме си изработили, не носиме ги. Декларацията на децата също сме я разпечатали. Тя също да бъде прочетена, не само закачена. Пътовете почти са готови във всички училища. Проверена е от нашата комисия пътната маркировка, вертикалното и горизонталното. Благодаря. И институции. Поискам регионална здравна инспекция. Регионална здравна инспекция е една от дейностите и е образователна. Аз работя с хотел. Хубаво е, че има такива седмици, но ще бъде още по-хубаво, ако действително целогодишно се занимаваме с това нещо. Ние работим по няколко програми във връзка с безопасност на движението. Една от тях е информиране и здраве. Другата, която приключи миналата година, е околна среда и здраве. Смисъл. Българите все още са най-научили да дават пари за превенция и профилактика. Ние даваме пари за следствието, а не за причината. Трябва да почнем да мислим по-различно и действително. Трябва да се правят реформи и в безопасността на движението и в всички сфери. Защото иначе се оставаме там да сме били. Сега да ви изразя колко дейности, аз ви казвам, че ние целогодишно работиме във връзка с безопасност и имаме нашата дейност е методически да помагаме на медицинските специалисти от училищата и от някои, и в някои обществени организации, където може да се разпространят нашите идеи.
Конкретно сме работили, конкретно работим с сдружение Отворена младеж, което основната му дейност е безопасност на движението. То е едно сдружение, което и работи и на европейско ниво. Списал получава информация и съгласува действието си с Европа. Другото, което правим е, освен на методическата помощ, сме раздали миналата година в различни училища светлоотразителни жилетки, светлоотразителни ленти, тук мисля един от колегите да го спомена, тия неща трябва да ги имат. Знаете, че децата са си деца и колкото и да им говорим, не можем да сме постоянно с тях, затова тези неща ги има в Европа, трябва да ги има и тук. Много е важно светлото на дрехите да имат светлоотразителни ленти. Сега в момента не мога да се сета, казваме, ние постоянно целогодишно работим с най-вече с училищата и опитваме за съжаление в контекста на образователната ни система има един общо незаинтересованост на децата, да не кажа и на някои колеги към обучението. Не само към обучението, и то и конкретно и по безопасност, и по здравеопазване, и въобще. Затова трябва много да променим начин си на мислене, за да променим нашите деца. Мога да ви кажа един случай, нека да дадем. Качва се бащата в колата, без колата и детето му прави забележка. Е, до там трябва да стигне. Значи, нашите деца са по-осъзнателни от нас. Това е благодаря ви за вниманието. Аз категорично заявих в моето изложение, че общата ни грижа трябва да е ежедневна. Че областта е споделена между всички институции, но целта на днешното ни събиране за откриването на глобалната седмица беше да обобщи всички мероприятия и инициативи, които се предлагат от различните видове институции, така че ги да повести на нашата страница и да могат каквото го интересува да отиде или да участва, или да сподели идеята и така нататък. Затова приемам всякакви предложения, но ми се иска да имаме и конкретен въпрос. Кой следваш ще представи? Благодаря. Аз ще поема ще фатата буквално, че последно сказвам. Сега съм присъединил си го представител на МВР. Ако се гледаме, че е реалното написано в посланието, ще видим, че всъщност децата, ако ние мислим за тях, по формата на брошури и работни срещи, те пък на нас. Това, което беше казано в няколко изказване на трите, е, че програмата в нас не е децата. И ако ние искаме да формулираме една безопасност, трябва да говорим с децата по време на срещите, да им казваме, че те са основния култиватор, ще го нарека, на поведението на своите родители. И когато едно дете се вози в колата, баща му не да се обежда за полицай, а самото дете да му казва, ако не шофира, да се наближава на пешеходна пътека, бъди внимателен. Това е извън онези отчети, които правим брошурата, да кого ще стигне, да едно дете, той е съвестен, те са съвестни. Спазват правилата и минават на пешеходни пътеки. Последния месец имаме 30 учени на гласните на пешеходни пътеки, възрастни и дете включително. Ама, така, това е послание на децата към възрастни. Да. Аз от това казвам, че акцент не трябва. За тук слушам с по-пи срещи от брошури, но трябва да самите деца ни се обръщат внимание, че те са, които как е злото казано, контролират, а не да решат, че ние някак ще ги пазим, ако не е взаимно. Трябва самите деца да участват. Категорично си да поговорим какво трябва да правим в един пожелателен вид. Пак ще се обърна към вас. Дайте конкретика какво правим точно в тази седмица. Тя е глобално обявена, то не. Тя е такава, че да съсредоточи вниманието ни, да акцентира на темата, не че не бива да правим ежедневно всичко, което е важно за децата. Имате ли някакви предложения от МВР? Нещо ще правите ли в
седмицата, обявена. МВР е това, което ще прави и което е предложено за вече обобщеното програма. Ние ще участваме на всяка вечер, където има прояви. В едни от дните има със силен процент полицейско присъствие, ще стоят полицаи на шифонна топ и шифонна проекта, заедно с те, с свалена, мисля, че беше шапка, като знак на почет към съединени деца и въобще за децата да се върне на тук в тази програма, тя е национална програма, пише, че на 6 май трябва да има специализирани полицейски операции. Разбира се, това, което пише, аз това не го казвам в конкретика, тъй като съм като обявено, да, точно така ще. На 6 май организираме специализирани полицейски операции в общините, полицие, какво се казваме. Това, което сега поставяте като акцент, това го има в работата на МВР всеки ден, включително и въпрос на МВР. Кога и в кои общини се правят специализирани операции, в момента на широк обхватния контрол, се публикува всеки ден. Тук е съпредната насока. Контрол над използването на обезопасителни системи за деца, обезопасителни колани, защитни каски. Да, има такива планувани такива проблеми, да. Добре. Нека кажем и за сирени, които са спомнявани за съди. Те ще бъдат полицейски патрули. Сирените, те би трябвало да са цели отделени като от системата за гражданска. Ами аз колкото разбрах, полицейски патрули си правят организации, точно това е, че са всички пуски сирени. Да, да, много програма. Това си го уточня, но не мога да се помисля, че... Да, с програма трябваше да обсъждаме днес. Така, други? И обучение, които обучение, график, с училищата. Има и такъв график. Като представител на Държавната агенция за закрила на детето, мога да кажа, че спецификата на нашата институция е по-скоро разработване на насоки за предложения на политики. Именно с това сме участвали и нашия председател като участник в тази програма, но самата специфика на нашата агенция ни позволява така съвсем малко включване в самата програма и то по-скоро покана на различните институции. Така че мога да кажа, че освен организацията и предложенията, вече ако някой има нужда от нас като експертна помощ, може да се обръща отворени сме по предложение, казах го миналия път. По-скоро по отношение спазване на правата на детето. Определено в тази насока, някой има желание, като участници в бесели с учители, с родители, с децата, разбира се. Мога само така да темата насока има детски съветни, детски парламент, може да се използва техния ресурс. Те дават много хубави идеи, както казвате и вие, конкретни. Не си говорят някакви въздушни приказки, те са конкретни. Например, искаме неравности пред училището или искаме човек, който да ни съпроводи от този тротуар до другия. Именно конкретиката е в техните уста, може да се чуе от тях. Така че това е като предложение. Може да се използва техния ресурс, може да се използва и нашия ресурс, доколкото е наличен, защото ние отговаряме нашия отдел, специално отговаряме за 4 области, от Видин до Плевен. Така че, когато има възможност, и дори да е специално тази седмица, и за бъдеще, може да бъдете предвид. Благодаря ви аз, госпожа Палчина. Благодаря, дорога най-минимен. Български Червен кръст, заедно с всички изобретателни страни, да лично работи по въпроса за безопасността на движение и най-вече превенция. За нас приоритет е първата българска помощ и преди всичко при пътното много и происшествие. Конкретно, ако трябва да говоря за третата глобална седмица за безопасност на движение, ние ще включим разпространението на визитната картичка на 6 май,
където упоменато, че деца на доброволци, но доброволци са любовци на Нежки Червена кръст. Ние вече сме ги получили в полицията картичките, така че ще бъдат раздадени. Можем да направим и демонстрации по оказване на първодобедовска помощ. Можем да се включим заедно с Пътна полиция при откритите уроци в училищата. Ще взема да изказвам преди мен, че ние сме на разположение като клинична организация при покана от водещите участници в глобалната седмица да се включим. Може ли да правим категорията, правили сме го, било от момента деца от обучават деца, било и от възрастни. Така че ще направим разпространени материали и ще направим демонстрации по оказване на преколекарска помощ. Разбира се, отворили сме и дори за мероприятията. Това е по-покана на моите помощи. Благодаря. Благодаря. Благодаря принципно, че вие сте тук, поделили сте мнение. За нас темата е важна, но виждам и голяма заинтересованост с 6 общини. Това е много лоша сигнал. Може би ние не сме ви дали достатъчно насоки какво очакваме днес да се случи. Например, аз не добих яснота, кои институции разпространяват тази картичка, освен че е на формат А3, при нас е на формат А3, разпечатано. Да. Но това, което казвате, ако сложите тази визитна картичка в фотоволея и в автобуса, тя не е насочена към тези, към които трябва да бъде насочена. Само за хората, които не управляват автомобили. Както и другите разговори по общини, и много са важни тези кръгли маси, или както искате да ги наречете, чухме в общината и много че е започнал такова мероприятие, още от днес, което е буквално. Но наистина трябва да се обострим вниманието на темата, наистина трябва реално да предлагаме действия, когато се срещнем, да си поговорим за тях, така че да сме се взаимно полезни, да можем ние чрез нашия сайт и ние чрез вашите сайтове да популяризирате тези мероприятия, защото ставам с убеждение, че днес ще си поговорим, че представителите на медиите ще отразят частично това, което сме си говорили, не могат да разбира се да отразят цялостно нещата. И до тук реалните мерки и действия обаче трябва да са обществено достъпни. И имаме много какво да работим в тази посока. Отново ще кажа, че безкрайно много благодаря, че отделихте от времето си и сте тук. Надявам се да продължим сътрудничеството си. Госпожа Иванова има да предложи нещо и преди да закрием срещата, искам да си пожелаем взаимно дано с общите си усилия да намалим колкото е възможно всички събития на пътя, свързани с деца. А това зависи не само на институционално ниво, а всеки от нас като участник в пътното движение, като водач и така нататък. Знаете, неща, които ежедневно трябва да бъдат важни и казани на децата по най-достъпния начин. Лично си представях посланието на тази трета глобална седмица, така както разбрах, че го вижда и Албена Мебере, Враца. И не знам защо си мисля, че тази визитна картичка ще ми донесе детето у дома. Един от дните в тази седмица. Защото тя наистина е насочена децата да изискват от нас, техните родители, вниманието. Така че, ако ние не спазваме правилата, да може детето да ни предизвика. И с това очаквам по някакъв начин, че в училищата тези визитни картички да бъдат разпространявани. Бъдат ли, че там разпространявам, аз само от вас чух също, че няма да се разпространявам в този начин. От деца към възрастни. Да, ние ще направим на кръстовище и ще ги включваме на гаджа на но за да е глобално, защото посланието за седмица е точно такова. От деца към възрастни. Училищата
се казва, на другия ден ще спре на пешеходната пътека, не както масово във време, нали не се спира, ма гости от Бургаска, които казвам, а как така не ви спират на пешеходните пътеки, нали? Така че очакват нещо такова. Общините все още имат възможност, нали, показвате, че сте получили да го направим това нещо. Четири дни. Това е посоката от децата към нас, но аз съм абсолютно убедена, че трябва да има и други посоки от нас към децата, като родители, педагог. За мен това е изключително важно. Хубаво, децата ще ни посетят в седмицата, ще изпратят своето послание, но нашите отговорности са безкрайно важни. Благодаря ви, желая ви приятен ден и до нови срещи.